Здравейте! Днес ще разнищим една доста интересна тема. Става дума за, възможност за финансиране на киберсигурността, специално за българските малки и средни фирми. Имаме официалните условия пред нас. Целта е ясна – парична помощ за съвременни защити. Да. И това е наистина навременно. Заплахите онлайн, те не спират да се развиват. Нали? А малките и средните предприятия, те често са, да кажем, по-лесна мишена, по-слабо защитени. Точно. И една атака може да е фатална. Абсолютно. Така че тази подкрепа е важна не само за фирмите по-отделно, ами и за цялата икономика, за стабилността й. Добре, нека тогава видим детайлите. Какви са условията? Първо, срока. До кога може да се кандидатства? Крайният срок е 30 юли 2025 година, 16:30 часа. Трябва да се внимава с часа. Добре, 30 юли. А парите? Какво може да се очаква като финансиране? Минимума е 5000 лева. Максимума обаче зависи от размера на фирмата. За микро и малки е до 60 000 лева. А за средните? За средните е повече, до 120 000 лева. И сега, това, което ми направи впечатление, 100% безвъзмездно финансиране. Това вярно ли е? Точно така. И това е, може би, най-голямата новина тук. 100%. Това означава, че цялата сума по допустимите разходи се покрива. Няма нужда фирмата да добавя собствени пари. Уау! Да, това е рядкост при такива програми. Обикновено има съфинансиране 20, 30, понякога 50%, а тук нищо. Това сваля една огромна бариера, особено за по-малките фирми с ограничени бюджети. Определено. Звучи много добре. Кой обаче може да кандидатства? Какви са изискванията към фирмите? Значи трябва да са търговци по Търговския закон или по Закона за кооперациите. Важно е, не могат да кандидатстват клонове. Само централите, така да се каже. Да, трябва да са микро, малко или средно предприятие. По дефиниция. Има изискване за минимални приходи от продажби за 2024. Какви са праговите? За микро 41 000 лева, за малко 82 000 лева и за средно 123 000 лева нетен приход от продажби. Разбирам. Това показва, че се търсят активни фирми. Точно. Не стартиращи от вчера или такива без дейност. Фирми, които реално оперират. И още нещо. Поне едно наето лице. Средносписъчен брой за 2024. Ясно. А има ли бизнеси, които не могат да участват? Недопустими кандидати? Да, има стандартните изключения. Рибарство, аквакултури, първично селско-стопанско производство. А защо те са изключени? Обикновено тези сектори си имат други специфични програми за подпомагане. Или пък попадат под други регулации. Стандартна практика е. Добре, разбрахме кой може и кой не може. Сега ключовия въпрос – за какво точно може да се използват тези пари? Какви дейности се финансират? Ето тук става наистина интересно. Възможностите са доста широки и модерни. Разделени са така на три основни области. Първата е инвестиции в облачни решения. Облачни, например? Да речем Център за киберсигурност като услуга. СОКАС му казват. Това е все едно си наемаш външен екип, който денонощно ти пази системите. Като външна охрана, но дигитална. Точно. Или пък EDR, Endpoint Detection and Response. Това пък е като много умен антивирус за всички компютри и устройства. Търси не само познати вируси, всякаква подозрителна активност. Добре, това е за облака. Втората област? Втората са локални решения, т.е. хардуер и софтуер, които се инсталират директно във фирмата. И какво включва това? Например, CM системи. Security Information and Event Management. Те събират информация от всякъде – сървъри, мрежи, компютри, и помагат да се хване, ако нещо лошо се случва. Също така, системи за архивиране и възстановяване. Супер важно, ако те удари ransomware, например. И не на последно място обученията на персонала. Киберхигиена. Обученията също влизат. Това е добре. Да, и третото направление е свързано с регулациите. По-конкретно с директивата NIS-2. Новата европейска директива. Именно. Тя затяга изискванията за много фирми, включително и МСП в някои сектори. Програмата може да плати за одити на сигурността, консултации, дори за сертификация по ISO 27001. ISO 27001 – това е сериозен стандарт за информационна сигурност. Да, но тук има важна подробност. Ако се цели сертификация,
Сертификатът трябва да е от акредитиран орган, не от кой да е. Разбирам. Значи облачни решения, локални решения и помощ за съответствие с регулациите. Могат ли да се комбинират? Да, могат. Фирмата може да си направи пакет според нуждите. Да вземе малко от едното, малко от другото. Обаче тук идва нещо, което трябва да се подчертая много силно. Кажете. Срока за изпълнение на целия проект. След като подпишат договора за финансиране, фирмите имат само 3 месеца. Само 3 месеца? Чакай малко, това звучи невъзможно кратко. Особено за неща като внедряване на CM или ISO сертификация. Точно това е големия въпрос. Да, изключително амбициозно е. 3 месеца са много малко време за такива сложни процеси. Това означава, че фирмата трябва да е свършила огромна част от работата преди изобщо да кандидатства. Да знае какво иска, от кого ще го купи, как ще го внедри. Демек, подготовката е ключова. Абсолютно. Не можеш да започнеш от нулата след одобрението и да се вместиш в 3 месеца за повечето от тези дейности. Трябва да си почти готов и разбира се, всичко трябва да се докаже после. Протоколи, доклади, лицензии, сертификати. Добре, картинката се изясми и така, да обобщим. Имаме рядка възможност за българските МСП 100% безвъзмездно финансиране до 60 или 120 хиляди лева за доста широк кръг дейности по киберсигурност. Срок за кандидатстване – 30 юли 2025. Заинтересованите ще намерят контакти за консултация в описанието, телефони, имейл keybusinesscall@gmail.com и сайта www.kitikopro.com. И като един финален момент за размисъл, този ултракратък срок за изпълнение, тези 3 месеца, това повдига въпроса колко добре трябва една фирма да си е написала домашното, преди дори да подаде документи. Изглежда, че успехът тук ще е за тези, които са планирали всичко в детайли много предварително. Иначе рискът да не се справят на време е огромен. Здравейте! Днес ще разнищим една доста интересна тема. Става дума за възможност за финансиране на киберсигурността, специално за българските малки и средни фирми. Имаме